Броени минути ми делят от 10-то издание на Green Road Fest. First of all, I want to say thank you to everybody, to all the guys who are very friendly to us. Най-напред искам да кажа благодаря на всички. Всички са много приятелски настроени към нас. So I played the thing now the third time in Bulgaria and it was always was awesome. Свирих нещо за първи път в България, беше страхотно. Yeah, and tonight I hope we will rock the audience. И се надявам, че до вечер наистина публиката ще види истински рок. Yeah, and yeah, we are on our Temple of Lies tour. It's a new album. Ние сме на нашото турне Temple of Lies. Това е новия албум. Yeah, and we have something special because you asked what we are doing in the future. Имаме нещо специално, защото попитахте какво ще правим в бъдеще. Perhaps Ronnie can say something about Bonfire and Friends in November. Може би Ронни може да каже нещо за Bonfire и приятели през ноември. Later in this year, in November this year. По-късно тази година през ноември. We are doing a 20-day tour with many rock legends. Ще направим едно 20-дневно турне с много рок легенди. Which include Jolene Turner, who's also played here. Включително Jolene Turner. Phil Moog from the band UFO. Jeff Tate from the band Queensrÿche. Jeff Tate from Queensrÿche. Johnny Gioeli from the band Hardline. Johnny Gioeli from Hardline. For example, Axel Rudi Pell. Yeah, he's also with Axel Rudi Pell. But also Bobby Kimball from the band Toto. Bobby Kimball from Toto. So we have recorded all these songs, 11 singers in total. Общо са 11 изпълнителя, ние сме записали всички тези песни. Don't forget the only woman. Не забравя единствената жена. Robin Beck. Да, Robin. Yes. And so we're doing a 20-day tour. Така че ще направим едно 20-дневно турне. Where Bonfire is the band and the singers come and sing the songs and we play the songs of the singers. Групата е Bonfire, отделните изпълнители идват и пеят, всъщност ние ще свирим за тези изпълнители, които ще пеят. So it will be a big celebrity show that we have for this tour in November. That's what's coming up in our future. Това, което предстои в бъдеще, е това голямо шоу с звезди през ноември. That's what we plan. Това са ни плановете. Yeah, other plans besides this is to play as many shows as we can. Освен това, в нашите планове влиза да свирим на възможно най-много места. We would like to play everywhere where the people would like to invite us to play in their countries. We love Bulgaria. We love many, many countries in Europe. Искаме се да можем да свирим навсякъде, където хората ни поканят в техните страни. Ние много харесваме България. Разбира се, харесваме и други места в Европа. Yeah, it's an honor to be here, really. И за нас наистина е чест, че сме тук. That's why I'm here. Yes, to talk about the festival and what we're going to do tonight. Говорим за фестивала, това, което ще правим по вечера. Actually, first of all, thanks Maria and all of you that are inviting us to play in the festival. Благодаря на Мария и на всички вас за това, че ни поканихте да свирим на фестивала. It's the first time we play here. За първи път свирим тук. The previous years I've played many times in Bulgaria. В предходни години много пъти съм свирил в България. But now I have the honor to play with the original band of mine. А сега вече имам честа да свира с моя собствена оригинална група. We released our third album. Издадохме си третия албум. It's called Burn. Нарича се Burn. And tonight actually we're going to play the most hot
songs of the album and some of the two other previous ones. А и до вечера ще свирим най-горещите парчета от албума и някои от някои предните албуми. Jinxie Wonders. Jinxie Wonders. I know it's not a familiar name, let's say, but it's easy to pronounce if you exercise a little bit. Знам, че не е позната група, обаче малко като се поупражнява човек и може лесно да произнесе. Thank you for having us. Благодаря за поканата. Thank you, Maria, for booking us, yeah. И благодаря Мария за това, че ни е. This is for the first time we play in Russia. За първи път. And we know that Bulgarian people like rock and roll. So. Знаем, че българите обичат rock and roll. Yeah, our band is kind of new in Romania. We started 2 years ago. Ние сме нова млада група в Румъния. Започнахме преди 2 години. But we played a lot in Romania. Но много свирим в Румъния. And we had 2 shows in Germany this summer. И това лято имахме и 2 спектакъла на 2 шоу в Германия. So we play some kind of alternative rock and roll, let's say. Свирим нещо като алтернативен рок н рол. And hope you will enjoy it tonight. И наистина се надяваме, че до вечера ще ви хареса. Да свирим като град Русе. And it's a great testament to what you have done for the power of music. И всъщност това е наистина едно много силно свидетелство за това как силата на музиката води хората, събира ги заедно. And music has the power to create memories, and in such a beautiful location, it's something really great that you're doing for the community. И музиката има силата да създава спомени на такова прекрасно място, наистина ще се получи нещо много красиво за хората.